Здравейте, приятели! Аз съм Лора и обожавам да пътувам. Намирам се в кралство Бутан. Чаках да дойда тук цели 3 години. Моето приключение започна вчера. Ето е Бутан! Освен летището на Соколта, не съм виждала друго, в което хората веднага, след като слязат от самолета, грабват телефонни апарати и започват да снимат. Тук е точно така. Никой не бърза за никъде. Nice to meet you. Mr. Miroslav. Miro. Welcome to Bhutan. Thank you very I much. just want to offer you something else. It's a white scarf. It's a sign of auspiciousness. Oh, what happened? Sangha. Thank you so much. You're welcome. Айде, мистер Чиз. Nice. Welcome to Miro. Bhutan. Miro, yeah. How was your flight? Перфект. Добре дошли в Бутан, земята на гръмотевичния дракон и мястото, където живеят едни от най-щастливите хора в света. Кралството, скрито дълбоко в Хималаите между гигантите Китай и Индия. Не мога да повярвам, че съм тук. Страната е малка и трудно достъпна, но въпреки това развива устойчив туризъм. И за да дойдеш тук ти трябват виза, водач, шофьор, които те придружават по време на цялото пътешествие. През далечната 2008 Бутан преминава от абсолютна монархия към парламентарна монархия. И това я прави една от най-младите демокрации в света. Единствената страна в света е с отрицателни въглеродни емисии. И е интересно, че дори в Конституцията е указано, че най-малко 60% от територията на цялата страна трябва да бъде покрита с гори. Ще познаете ли кое е първото място, което посетих? От летището директно тук. Не е ресторант, не познахте, ами Националния музей на Бутан, който се намира в Паро. Нашия гид купува билети и след малко влизаме. Вътре не е позволено да се снима. Имаме си и бели шалчета за добре дошли. Това май го казвам. Не е тебе. След музея отиваме в друго място. Ще видите. Най-вероятно и там няма да можем да снимаме, но ние с Миро много се наслаждаваме. За сега всичко е прекрасно.
This is your tie. Yeah, this is our tie. Повечето хора, които виждаме по улиците, са облечени с традиционни дрехи. За мъжете това е го, а за жените кира. И когато бутанец посещава административна официална сграда, към облеклото задължително има и шал. Точно това прави и нашия гид. Намята своя шал кабни. За жените той се нарича рачо и изглежда по различен начин. Без тях бутанците не могат да влязат в такава сграда. Painting of three animals like pig, snake, and bird. Like pig represents our emotion like ignorance, the snake represents anger, bird represents desire. Three negative emotions. Rice, steamed vegetables, chicken chili, eggplant. Втора чаша от първата бутанска бира. Казва се Дракон 11 000. На здраве! Сега е време за първото бутанско хапване. На масата има емандаци. Това нещо искам да го пробвам много отдавна. Люти чушки с сос от сирене. Националното ястие тук в Бутан. Мисля, че ще се хареса на всеки българин. Въпросът е дали на този българин пред вас или тази българка ще й стискат мартинките да удържи на лютото. Не знам колко е всъщност люто. Ориза е пърхкав и много ароматен. Изглежда запържено с зеленчуци и много хубав сос. Чушките се режат на дълго. Това е люта чушка, истинска, но... Тук не си играят лютото, леле. Люто е много. Но с ориза. Сигурна ли си? Да. Биричка? Но е много вкусно. Хрупка, чушката много е крехка. И с този сос от лютото, от сиренето, то леко обира лютото. Огнено ястие е огън старт. Много е вкусно, че просто трябва да издържаш на люто. Пържени баклажани и картофи.
разходка из Паро. Кратка ще бъде, час-два имаме. Изглеждаме и сякаш има една главна улица, една артерия, около която са пръснати магазини всякакви за сувенири. Видяхме сарски магазин, кафенета, сладоледа джиница с някакви десерчета. Ще се разходим и след това се прибираме в хотела. Само аз и Миро сме. Welcome to Bhutan. На дивите цветя. Так му влязахме в още един интересен магазин и тока спря. За втори път се случва днес, откакто сме в Паро, по обяд, когато хапахме вкусна бутанска храна също и отне някъде 15 минути. Градът е малък, чист, спокоен, тих, няма светофари, има пешеходни пътеки, колите спират, всички са някак усмихнати, едни такива лежерни и много ми харесва от пръв поглед. Давай да се разхождаме още. Попаднахме на сладкарничка с пасти, като от едно време в България, с маслен крем. Сега ще си вземем еклер с маслен крем. Бай-бай! See you next time. Крем е с масло, с много масло. Маслен. Това крупка доста е добре. Маслото се разтапя в устата бавно. После шоколада. Ако всички еклери в Бутан са такива, няма да ми е последно. Сега да пробвам и от избора на моя спътник. Това е едно от предимствата да съм пред камера. Изяждам повечето храна аз. Първа. Маслено роло. Пандишпан с маслен крем. Приятно е, но еклера е с повече масло и ми харесва малко повече. Остави го това. Не. Много е добре. Ако виждате пастите от едно време с маслен крем, този сладкиш със сигурност ще ви допадне. Половината е. Хубаво кафе, още десерти, за да ги опитаме преди вечеря и толкова за днес. Пътувахме някъде час от Паро по един път, който се вие на серпентини като змия. Видяхме якове, много цветя,
И сега сме на 3800-900 метра над морска височина. Това е най-високия пас в Бутан и разделя долините Паро и Ха. От едната страна е Паро, от другата е Ха. И вижте колко молитвени флагчета има. Малко подухва и не съм подготвена за такива градуси и температури. Облякох всичко, което имам. Правим кратка разходка, пием по един чай и влизаме пак в колата надолу към Ха. Вятъра поутихна, поне в сектора, в който съм аз. Има два вида флагчета тук. Едните са шарени, тя ги има на много места в Хималаите. Символизират късмет, символизират добри пожелания и молитви към боговете, а белите са донесени тук от роднини и близки на починали хора. По този начин те искат да им дадат последна почит. On the flag we can see a kind of a sword in the top, and it's called Relri in our language. It represents Buddha of wisdom, and the flag represents Buddha of compassion, and the pole represents Buddha of power. So the flag has three representation of like three Buddhas: Buddha of wisdom, Buddha of compassion, and Buddha of power. So that's the significance of the flag. Белите флагове се поставят в памет на мъртвите. За тези, които могат да си позволят разходите, 108 молитвени знамена се издигат на възможно най-високото място. Молитвените вертикални знамена имат отпечатани мантри по тях и се наричат Дарчор. 108 е специално число за бутанските будисти. Смята се, че има 108 негативни емоции и 108 мъдрости. Over there we Хайде, да снима ли се? Спряхме от колата, за да снимаме тази чешма във форма на фалс. Ще срещаме много такива символи тук. По-късно ще разберем и значението, надявам се. Иначе чешмата е на красиво място. Вътре има молитвени колелца и водата ги завихря, върти ги и слиза от чешмата. Добре, хайде, че вече трябва да влизам в колата. Катинче? You're welcome. Hey, hi. Welcome. Oh, thank you. Сега ще посетим един от най-старите храмове в Бутан. Изграден е през 7 век. Нарича се Белия храм. Огромен е и нямам търпение да влезем вътре. Но вътре не е позволено да се снима. Както каза нашия гид, където си сваляме обувките, там снимките са забранени. Тук може обаче. Пространството е огромно, а зад Белия храм е и Черния храм. Каква е историята? That king, he manifested into a white pigeon and black pigeon, and came all the way from Tibet and like perched over here in this. The white pigeon stopped over here, and then later the temple was constructed. So that's why it is known as White Temple, because of the white pigeon. And the other side of the hill, there's a black temple. So over there, the black pigeon stopped over there and perched over there, and then later they have constructed a black temple over there. That's why it's known as
Thakang Nakpo, other side of the hill. So that's why like the people revere this temple so much because it's very old. So we'll go inside the temple. Влизаме в черния храм. Снимки вътре няма да има. Хайде, сбуваме си. This is where the black pigeon perched, and later like they have constructed this black temple here. Къщите са доста големи, особено ако ги сравним с къщите от българските села. Cattles, animals, first floor, second floor, storage, like storeroom. Then third, like the third floor, they leave the kitchen also like it's up in the like third floor, and then like the living room, everything else, bedroom, altar room is in like third room. И вчера в Паро, който е по-голям град, и тук в Ха се усеща едно спокойствие, безвремие. Можеш да чуеш природата, звуците на животинки. Благодаря ти! Такава асистенция не съм очаквала. И въобще много е приказно, макар че има, разбира се, превозни средства, но те някак си не завладяват атмосферата. Никак не пречат. Хубаво и спокойно е тук в Бутан.
Bulgar, yes, it's a ring. Това е нещо много традиционно за тук. Сирене от як, което е изсушено и на слънце и след това опушено. Изглежда по този начин. Как се консумира? Много е твърдо, отхапваш, ако е възможно въобще да отхапеш парче и след това го смучеш в устата. Чудо се дали да си взема едно къщи. Peace may be better. Yeah, better, yeah. Okay, we'll take How one. much is it? 100. 100? This is Okay. Haviruto. Хавируто от сирене от долината Ха. Сирене от як. Доста е твърдо. Прилича на нещо, което сякаш не е за ядене. Толкова твърдо изглежда. Съвсем малко ще отхапя. Имам добър зъболекар. Доктор Стоянов. Поздрави! О! Интересно е, че това, което усещам, не е солено. It's not salty. No. It's a surprise for me. Yeah, it's cheesy. Усеща се сирене, мазно, много приятно, но е твърдо. Трябва да го посмуча едно известно време, преди да успея да се отхапя. Няма да стане иначе. Дай едно на мен. You want one? Yeah. Thank you. It's impossible to buy. Yeah. Yeah, just give it like that. Окей. Ще отнеме много време. До утре. Утре ще се събудя така, пусни тая млад. Исках да взема... Later it will become soft. It takes time, even an hour. Може... Sorry. Може да отнема и час. Добре, Не е мръднало. Мисля, че трябва просто да го оставиш в устата и да ни го вадиш постоянно. Да, но на те дах малко борче, аз си взех най-голямото. Така че... Ами е по-трудно. Не мога да го наместя ето така. Бяло сирене, такова сме пробвали в Тибет. I really want to take one, but I don't know like the customs. Взех си две пакетчета, едното е за подарък, за Тони, другото ще видим каква ще е съдбата му. Междувременно това, което е в устата ми, става по-меко и по-меко. Приятно е, но наистина изненада, че не е солено. Очаквах да е солено, след като е и сушено. Може би просто сиренето тук не е така солено, както това в България. Не знам. I'm here! So shy. Пълно е с деца. Днес е деня на учителя и те не са на училище. Играят футбол, много се усмихват на камерата и на Миро, разбира се. Заедно се шегуват и са много така чисти, отзивчиви и някак си свинливи по техния си специален начин. Много са сладки. Зад мен е планината на коня. Наистина прилича на глава на кон. Каква е символиката? Янте ще ви обясни, защото аз знам, но не мога да го обясня, както той може. Ето. So in this valley, the local deity known as Apchundo is very popular. They revere him so much. And then like over here there's a mountain with the shape of a horse head. It's believed to be used by that deity to ride on. So he's used that horse for riding. That's why people revere that mountain so much.